Здравейте, аз съм Ети, добре дошли в новото видео. Радвам, че избрахте да го гледате и се надявам то да ви хареса. Преди време споделих една снимка с вас от едно събитие. Имах чест да бъда част от едно страхотно събитие, именно откриването на един абсолютно нов музей тук в сърцето на стария град на Пловдив, където се намираме и в момента. В днешното видео ще ви разкажа една история. Надявам се тя да ви бъде интересна и да всъщност да подбудя вашето любопитство, да дойдете, да го посетите, да посетите стария град, защото наистина много се радвам, че в днешно време в България при тази обстановка успяваме да създаваме нови културни институции, което е изключителна важност. Разбира се, за да се отварят и създават повече, те трябва да бъдат и посещавани. Централната алея в Стария град, църквата Свети Константин и Елена, ъгълът регионалният етнографски музей, изключителен, също не пропускайте да посетите. Това е иконната изложбена част, която е част от градската художествена галерия. А ето тази тук прекрасна жълта сграда е къщата на Невена Атанасова. На времето се е наричали Пловдивската Коко Шанел. От запада всъщност новата светска мода. Тя е създала тук своето ателие за шеф и кройка по това време, разбира се. И така, как се заражда всъщност идеята за този музей на ютията, светът на ютията? Пловдивският художник Димитър Добрев дарява своята лична частна колекция, събирана повече от 40 години, на регионалният етнографски музей. Той има една мечта, всъщност, която вече за огромно наше щастие е реалност, те да бъдат изложени, да намерят своя дом. А какъв по-добър дом от къщата на Невена Атанасова, разбира се. Нейното мото е било всъщност, че неогладената дреха никога не е на мода. Факт абсолютен. Така че едно страхотно място, в което тази колекция наистина оживя. Всички вие може да се докоснете до нея и да я видите. Интересно за всеки. Входът за този прекрасен, иновативен, съвременен, модерен музей, който смея да твърдя на Балканите нямат, а може би и в Европа. Цената е колкото кафе на главната, може би кафето струва повече, така че отделете от своето време да видите нещо различно, нещо интересно, също скромната сума от 4 лева и се надявам, че то ще ви хареса.